Здравейте, зъболекари! Добре дошли на нашия вебинар "Един клик, две професии. Как Амосо се улеснява сътрудничеството между зъболекари и зъботехници". В рамките на вебинара ще разгледаме част от предимствата, които Амосис ви дава по време на работа. Първото и основно е, че през Амосис може да изпращате директно онлайн вашите зъботехнически поръчки към зъботехническата лаборатория и те влизат директно в календара на лабораторията за изработка. Как става това? Когато се регистрирате в софтуера и се свържете с зъботехническа лаборатория, с която работите, и тя също има профил в Амосис. С Amosys сега ще разгледаме накратко предимствата, които ви дава за работа. Всички финансови документи за зъботехнически поръчки са видими на едно място. Изпращате зъботехническите поръчки и следите техните статуси на изработка до момента, в който пристигнат в вашия кабинет. И ползите от работата с софтуера са намаляване на риска от грешки при предаване на информация. Цялата информация за зъботехническите поръчки е видима и на едно място. Бързо успявате да пишете и да коментирате с зъботехническата лаборатория евентуални въпроси, които могат да възникнат по поръчка, защото към всяка поръчка има чат функция. Може да прикачате големи файлове, STL файлове, видеа и снимки към всяка поръчка. Наскоро добавихме възможност да се качват и zip файлове и PDF файлове, така че имате широка гама от възможности в софтуера. Въвеждането на една поръчка става за по-малко от една минута. Търсенето на информация в последствие, да кажем за пациент, на когото сте работили зъби и решите след половин година отново да проверите какво сте правили, става за по-малко от няколко минути. И в рамките на този вебинар ще научите как с няколко клика се изпраща поръчка към зъботехническа лаборатория, как с помощта на филтрите може да видите кои фактури са платени, кои трябва да платите към вашите лаборатории, и как може да проследите целият път от изпращане на поръчката до приключването й. Сега ще преминем към демонстрация на софтуера Amosys и основни негови функции. Amosys е облачен продукт. За да влезете в сайта, ви трябва единствено интернет и браузър. Сега ще ви демонстрирам как изглежда изпращането на поръчка към зъботехническа лаборатория, за което ще влезна в дентален профил. Другият вид профил е зъботехническият. И благодарение именно на това, че има два различни модула за зъботехници и зъболекари, Amosys не е просто място за съхранение на данни, а пространство за ефективна комуникация между двете страни. В зависимост от това колко хора работят в практиката, в Amosys могат да се създават множество профили. Има два типа потребители – управители и обикновени потребители. Управителите нямат ограничения в правата си за достъп. Обикновените потребители имат някои ограничения. Те не виждат статистиката, не виждат цени и плащания, не могат да приемат или изпращат покани за свързване към лаборатории. Това, което могат да правят обаче, е да изпращат поръчки към лабораториите. За да изпращате поръчки, първо трябва да бъдете свързани към лабораториите. В меню лаборатории имате няколко опции да се свържете към лаборатория, която вече има профил, или да изпратите покана за регистрация. След като сте свързани и лабораторията е въвела цените и гаранцията на изделията, които произвежда, вие ще ги видите в меню лаборатории. В меню лаборатории, срещу всяка лаборатория, с която сте свързани, има иконка кошничка за пазаруване. Когато кликнете върху нея, можете да създавате поръчки към съответната лаборатория. За да изпратите поръчка към дадена лаборатория, трябва да попълните датата на изпълнение, името на пациента. Ако желаете, може да споделите името на пациента с зъботехническата лаборатория, като кликнете върху отметката "Споделяне на името на пациента". Адрес на доставка, можете да добавите бележки към поръчката. При натискане на синия бутон "Добави" се отваря интерактивната зъбна карта.
За да маркирате зъб, трябва да кликнете върху номера му. От падащото меню може да се избере как да се маркира зъбът, зъб за обработка, липсва зъб за обработка, имплант за обработка и изчисти селекцията, ако сте маркирали зъба грешно и искате да изтриете маркирането. Ако искате да изберете повече от един зъб, отбелязвате отметката в група. По този начин може да добавяте повече от едно изделие към дадена поръчка. Има падащо меню с изделия, всички изделия, които лабораторията е въвела. След като сте избрали изделието, трябва да изберете разцветка. Трите вида разцветки са Vita Classic, Vita 3D Master и VoColor Chromascope. Може да изберете цвят сега или ако не сте сигурни, отбележете отметката допълнително уточняване на цвета. Софтуерът дава възможност да се отбележи датата за проба. По този начин датата за проба винаги ще бъде отбелязана в поръчката и зъботехническата лаборатория ще може да съобрази работата на изделието с датата за проба. Бележки. Ако има нещо специфично, може да се допълни в поръчката. Снимки може да добавяте снимки, видеа, STL файлове към всяка поръчка. И както казахме по-рано, могат да се добавят и zip, RAR и PDF файлове. След това, от чернова, поръчката преминава в отворена и вече е в ръцете на зъботехническата лаборатория. В меню поръчки може да видите всички ваши поръчки. Има филтри, които ни помагат да намерим по-бързо търсената поръчка. От тук може да филтрирате по един или няколко филтри едновременно. Може да се филтрира по номер на поръчка, лаборатория, зъболекар, статус на поръчка, дата на създаване, дата на доставка, по цена и по име на пациента. Например, ако искате, може да видите всички доставени поръчки към даден пациент. По този начин с няколко клика имате достъп до цялата информация. Само с бързо и лесно проследявате финансовите документи с зъботехническите поръчки на вашата дентална практика. Всички финансови документи за зъботехнически поръчки са на едно място. Лесно се вижда коя фактура е платена и коя чака плащане. С няколко клика виждате към коя лаборатория сте направили най-висок оборот. При кликване върху меню Финанси и след това в подменю Документи се отваря екран Документи. На него се виждат всички финансови документи между вашата дентална практика и лабораториите, с които работите. Когато ваш клиент ви изпрати фактура, кредитно или дебитно известие, вие ще получите имейл известяване, потвърждаване и отказване на свободна фактура. Ако ви изпратят фактура, която е свободна и не е към поръчка, тя ще излиза в статус за потвърждение. Вие ще можете да изтеглите свободната фактура, да я прегледате. За да я изтеглите, трябва да кликнете върху синия бутон под действие. След като сте изтеглили и прегледали свободната фактура, софтуерът предлага две опции – да я потвърдите или да я откажете. Софтуерът работи на принципа на ръкостискането. Затова, когато фактурата е свободна и не е вързана към поръчки, трябва след изпращане за зъботехническата лаборатория, денталната практика да я потвърди или да я откаже. За да потвърдите или откажете свободна фактура, трябва под бутон действие да кликнете върху синия удивителен знак. Ще се отвори модален прозорец, който ви казва: натиснете потвърди, за да потвърдите документа, или откажи, за да го откажете. При натискане на бутона потвърди, вие потвърждавате свободната фактура. От статус за потвърждение ще премине в статус отворена. Зъботехническата лаборатория ще получи имейл известяване, че свободната фактура е била потвърдена. След като направите плащане по свободната фактура и плащането се въведе от лабораторията, фактурата ще премине в статус платена. Потвърждаване и отказване на дебитно известие. Аналогично на свободната фактура, ако към денталната практика е изпратено дебитно известие, то се намира в статус за потвърждение. Вие ще може да изтеглите дебитното известие за преглед. Фактура към поръчки, кредитно и кредитно известие. Когато получите фактура към поръчки или кредитно известие, ще получите имейл известяване и ще ги видите на екран документи в статус отворена. Те нямат нужда от потвърждение, тъй като когато фактурата е към поръчки, вие предварително знаете каква е цената на изделието в поръчката. Филтри.
В меню документи може да филтрирате документите по номер, по тип на документ, по име на лаборатория, по поръчка, по статус и по дата на издаване. Например, за да видите всички фактури и дебитни известия, които трябва да платите към ваш клиент за последния месец, е необходимо в поле тип да изберете фактура и дебитно известие. След това да изберете името на лабораторията. В поле статус кликвате отворена или частично платена и на дата на издаване избирате периода. При натискане на синия бутон Филтрирай ще ви излязат всички документи, които денталната практика е необходимо да плати към този клиент за избрания период. Стандартният пакет за зъболекари е безплатен, като разполагате с до 10 ГБ пространство, което в последствие може да се надгради спрямо вашите нужди. Но за да използвате пълноценно софтуера е необходимо да се свържете с зъботехническа лаборатория. За зъботехници софтуера предлага 100 безплатни поръчки всеки месец. Тоест, вашите зъботехници всеки месец имат 100 безплатни поръчки. Ако в рамките на месеца вашите зъботехници не надхвърлят повече от 100 поръчки, те също като вас ще ползват софтуер Amusys напълно безплатно. Не чакайте! Регистрирайте се на amusys.eu.